Божието благословение, милостта на Бога, благодата на Духа Свети, който действа в Църквата Христова, молитвеното застъпничество на света блаженна старица Матрона, молитвеното застъпничество на свети преподобен Серафим Саровски чудотворец, са покровители на този свети храм, молитвеното застъпничество на свети преподобен Йоан Лествичник, чиято памет извършваме днес, молитвеното застъпничество на светите 40 мъченици, пострадали в Севастия, чиято памет извършва Църквата Христова по цялата вселена днес, да бъдат с всички вас, които в този четвърти неделен ден на Светият и Велик Пасхален пост, с едно сърце и с една уста, участвате в таинството на Светата Евхаристия, за да може пресътворени, облъхани от тая благодатни Духа Свети и приели пречистото тяло и благодатната кръв Христова, да станете съучастници на цялата таинственост, която Христос дари в света, за да превърне част от този цвят в Негово собствено тяло, т.е. Неговата църква. В този четвърти неделен ден на поста Църквата Христова спомня не само паметта, но и делото на един велик преподобен човек. Преподобен, защото той избира пътя на монашество, пътя на човешката самота, за да може отхвърлял всичко онова, което света в своята греховна изящност предлага, да не бъде спънка за един въпрос, който неговото съзнание търси. А това е въпросът който беше споменат и днес в синаксарното четиво. Възможно ли е лествицата? Възможно ли е толкова велико духовно израстване на човека, да може той откопчен от всичките вериги на греха, да се превърне в онова божествено същество, носещо изцяло белезите на божествената същност върху себе си, същество, което само с един вопъл към Твореца може да постига всичко и най-вече да преодолее граничността на физическата телесна битийна смърт и да стане съучастник на онова възкресение, което е наречено в Евангелието трапеза. И в епохата на свети Йоан Лествичник, и в епохата, която живеем днес, човекът е горе-долу един и същ. Но онзи човек в епохата на свети Йоан Лествичник обаче му се е налагало да бъде много по-отдаден в труда си, за да може да изважда онова от заобикалящата го природа, което му е нужно. Ние днес сме в една културна и историческа епоха, която носи със себе си състоянието на висока технологичност, състоянието на възможност да придобиваш с малко усилие повече, отколкото заслужаваш, и по този начин бавно и постепенно дори онези състояния в човека, които са били в предходните епохи, бавно и постепенно да закърняват.
Навярно трябва да тръгнем в тази тема, която църквата днес търси и подава на християните отзад напред. Какво имам предвид? Първо трябва да видим епохата, в която живеем. Защото, нали разбирате, ако си говорим за Свети Йоан Лествичник просто така, и ако коментираме тази велика, духовна, нравствена, високо философска от позиция на християнската същност книга, труд, в която той е систематизирал онези състояния, към които човека трябва да се стреми в своето духовно усъвършенстване, т.е. в състоянието на изкачването на тази метафорична стълба, ние първо трябва да произнесем ясно диагнозата какво сме и какви сме днес. Освен, че сме свръхпотребители, освен, че сме свръхзакърняли вече умствено, ние сме подвластни и на още нещо. В своите минимализирани търсения за духовното, ние сме склонни на бит пазара на духовните състояния, да купуваме всевъзможни духовни амбулантни стоки, които не само, че не ни вършат генерално никаква работа в нашия живот, но и ще използваме евангелския текст със състояния, които лесно ни умотават. Това са състояния, които лесно ни вадят извън състоянието на откровенното взаимоотношение между Бога и човека. Всевъзможни рецепти за някакъв псевдодуховен живот може да намерите днес. Социални мрежи, глобално пространство демонстрират теми на всевъзможни амбулантни търговци на подобни услуги, на подобни състояния, на подобни усещания. Вие трябва да обичате. Подхвърлям реплика от устата на един такъв амбулантен търговец, който може да чуете в интернет пространство. Как? Със своята отдаденост. Към кого да е насочена тази любов? Към човека. Откъде трябва да произхожда тази любов? От теб самия. А ако ти си заразен? А ако ти си в състояние на невъзможност да обичаш абсолютно? Ако твоето съзнание е ерозирало, закърняло, не е в състояние да произведе толкова мощна и силна енергийност, насочена към някого, наречена любов, тогава какво? Къде е Бога? Къде е този, който е изначален и който е в състоянието, както ни учи свещеното писание на нашата вяра, състоянието на всяка истина. Не в състоянието на нещата просто. В състоянието, в центъра на всяка истина. Когато един човек днес мери състоянията на добро и на зло, той трябва да ги мери не в състоянието дали те импонират на неговата същност, дали те са някаква псевдоморална категория, локализирана в една или в друга културна част на някакво състояние или общност от хора, които наричат себе си общество. Когато мериш, ти трябва да мериш с божественият абсолют, с божествената същност, за да може това понятие, изчистено от състоянието на твоята човешка слабост, на твоята човешка субективност, на твоята човешка природа, която е подвластна да бъде подвеждана,
да се превръща в абсолютно понятие. Голяма част от религиозните идеолози днес, които се опитват да преподават някакви нови религиозни учения, забравят същността на думата религия. Думата религия означава връзка, мост между човека и Бога. Латинците ясно са изразили тази дума още от зората на културния подем на човека. Думата религиаре е мост, връзка. Тя не е собствено някаква псевдомисъл, облечена или изградена в състоянието на някаква идеологическа концепция, която да има единствено и само за цел да докаже моето субективно усещане за света, който ме заобикаля. Единствената възможна връзка в състоянието на духовното е връзката между Бога и между човека. И никакви останали връзки не могат да имат никаква реалност, защото те са подвластни на човешкия субективизъм. В епохата на Свети Йоан Лествичник, епоха, която е изключително духовно извисена, обаче, наравно с чистата река на веровото взаимоотношение между човека и Бога чрез Иисус Христос, текат още много други мътни реки на учение, които отделят, отново ще си използвам евангелският израз, лесно умотават човешката същност и я извличат в страни и я превръщат в жертва. В жертва на собствената си невъзможност да съществуваш единствено за себе си. Когато свети Йоан Лествичник започва да върви по пътя на духовното, той разбира, че големите теми за истинския духовен човек са няколко. Първата е: вгледай се в себе си. Влез навътре в теб самия. Виж какво е твоето вътрешно духовно състояние. Виж къде са пукнатините. Виж къде са изробените зъби на този механизъм, който не може да работи. И започни бавно и постепенно с търпение да отстраняваш това. Там в тази вътрешна същност са най-големите врагове на нас самите. Егото ни, самомнението ни, състоянието ни на егоистична консумация на света около нас. Там в нас са страстите ни, слабостите ни, които понякога са толкова силни, че нашето съзнание влиза в състоянието на пълна невъзможност да се противопостави и да се справи с тях. Там в нас е състоянието ни на съмнение. Състояние, което много лесно може да разклати финната основа на взаимоотношенията между нас и Бога. Там в нас са човешките състояния на униние, тъга, духовна умора. Когато човек се вгледа в себе си, когато се опита да разтвори тези затворени врати на своята същност и пусне светлината, за да види цялата тази разруха на самия себе си вътре. И ако човек наистина е самосъжалителен към себе си,
И ако той даде воля на своето съзнание в неговата правилност да му шепти, той няма как да не чуе фразата очисти се, изправи се, обнови се, живей правилно. Живей според архитектурата на божествената кодировка за теб. А не така, че да се страхуваш, че за следващият ъгъл на твоя живот е краят ти, а ти си неподготвен за него. Когато Свети Йоан Лествичник подхвърля тези големи теми за духовното усъвършенстване, той стига до един въпрос, който е изключително важен. Когато човек реши да работи върху буренясалата нива на духовната същност, когато той започне да плеви, да изчиства тази нива, да я подготвя за сеене, и когато посее в тази нива семената на тази вяра, той трябва да я полее с водата на покаянието. Свети Макарий Египетски казва: 2 капки вода са нужни върху едно истинско семе, за да покълне. И тези 2 капки вода са: Господи, помилвай. Нищо повече. И това семе на онази божествена същност в нас се разпуква. Появява се едно невинно коренче, вкоренява се в нашата същност. И ако ние сме достатъчно търпеливи, ще видим как това семе прораства, разцъфтява, растение, дава плод. Духовните състояния, които ние трябва едно по едно да приемаме в нашата духовна същност, в нашия духовен живот, са нищо друго, освен стъпала. И когато ние стъпим на първото стъпало, т.е. правилното ни взаимоотношение с Бога, и стъпим на второто стъпало, т.е. глеждането на самите себе си, и стъпим на третото стъпало, т.е. желанието да вървим по този божествен път, и стъпим на четвъртото стъпало, и това четвърто стъпало е нашето собствено покаяние, и стъпим на петото стъпало, което е правилното ни взаимоотношение с Бога, т.е. прорасналото добро семе в същността на нашата човешка идентичност, и стъпим на следващото стъпало, което е добрата молитва, истинската молитва, правилната молитва, ежедневната молитва, горещата молитва, отдадената молитва. Ние започваме да виждаме онова, което Бог е поверил на всеки един от нас. Ако видите в атонските иконописни традиции иконата на лествицата, ще видите, че там има един много интересен сюжет. Могат да се видят на иконата хора, които се катерят по тази стълба, но могат и да се видят хора по нивата на тази стълба, които падат. И за най-голямо съжаление, местото, където падат, е преизпълнено. Защо? Защото
колкото повече отвориш себе си за Бога, колкото повече се опитваш да приемеш онова, което трябва да те доведе до Бога, толкова по-голяма отговорност имаш за онова, което правиш. Толкова повече Духът Свети навлиза в теб. И ако ти се усъмниш, и ако ти се разколебаеш, и ако ти се откажеш, ти ставаш хулител и осквернител на този Божествен Дух. И ставаш съучастник на злото в света. Затова и на тази атонска икона, на този атонски иконографски образ, на това атонско решение на тази икона, по-точно казвам, може да се види онова, което трябва да ни напомня, че духовното израстване на човека не е опит сам. То трябва да е същност. То трябва да е огромен труд, дълбок труд. За да се случат онези, то трябва дори да го приемете като някаква форма на състезание. Както спортистите участват в такива състезания. Дори си спомням думите на апостол Павел, който казва, който се състезава, трябва да се състезава по правилата. Тоест трябва да се състезаваш по начин, по който ще бъдеш изряден спрямо божествените норми в това, което правиш. Духовното израстване не може да бъде постигнато с гладуване, с неядене, защото сега сме в състоянието на пост. Духовното израстване може да бъде постигнато само и единствено, когато човек осъзнае своето място в божествената йерархия. Поиска да се съедини със своя Творец и отхвърли, ще ви цитирам отново апостол Павел, бремето на греха върху себе си. Започнах с съвремието ни и може би ще свърша пак там. Времето, в което живеем, е изпълнено с много грех. Защото в това време, за най-голямо съжаление, което живеем днес, в тази епоха, лъжата все по-често се представя за истина. Небожествените пътища, които много често водят до гиена, все повече се представят като възможни духовни пространства. Учителите и обслужващия персонал на лъжата са все повече. Навярно, така е разписано в историчността на времето, че трябва да дойдат тези времена. Но ние имаме такъв шанс за спасение, какъвто шанс за спасение са имали християните в епохата на св. Йоан Лествичник. Такъв шанс, какъвто е имал и св. Йоан Лествичник, впрочем, такъв шанс е даден на всеки един, който реши да бъде неделима част от едната свята, съборна и апостолска църква. От този свръхорганизъм на Бога в света. Защо да не кажем това? Днес в тези нови времена, в които живеем, които са времена на разломите, трябва изключително често да си напомняме, да внимаваме, да не попаднем в капаните на собствената си егоцентрична същност и в капаните на духовните лъжеучители и духовните лъжепътища. Всичко останало, ако го поискаме според слабостта на нашия живот, на нашата собствена човешка същност,
вярвайте, че ще получим и ще ни бъде дадено. Божието благословение, милостта на Бога и благодата на Духа Свети да бъдат с всички вас, които продължавате великото духовно поприще на поста. И преминаваме в тази 4-та неделна седмица, която ще завърши в краят с 5-тият неделен ден на поста, посветен на един от най-големите върхове, като пример на това, че човекът, който е тръгнал от блатото на собствената си греховна същност и е изкачил стъпалата на тази духовна стълба, може да се преобрази до такава степен, че да превъзмогне не само физическите състояния на битийността ни, но да се превърне в светлина, която свети в духовния мрак на времената. Визирам света преподобна Мария Египетска. Защото нейният живот и нейното дело на практика в Христос трябва да бъдат основна тема за всички християни днес. Защото тя е пример за едно единствено нещо. Че човекът е възможен, жив, цял, спасен, изкупен и вечно живеещ само и единствено в Бога. Христос воскресе!